На мен се падна да представя Пешо. Пешо за вас днес е един от хората, които пишат туитове и споделят новини и социалните мрежи. Пешо е човека, който за малко щеше да открива Open Fest с групата или бившата си група. Точно така. И Пешо е един човек, с който организираме много неща и винаги някакси се получават по добър начин. Вероятно е свързано именно с част от тези умения, за които ще ви разкажа днес, а именно уменията да работим с други хора, да делегираме и в крайна сметка всичко да бъде свършено по най-добрия начин. Петър Събев. Здравейте! Благодаря ви първо за това, че сте тук и за гласуваното доверие. Тези от вас, които могат да четат по-древните букви, вече са видели и под заглавието на презентацията ми, което е история за богини, вълци, грозде, бай Иван и Криско. Обещавам да ви разкажа за всички тия неща. Преди това имам един бърз въпрос към вас. На някой позната ли му е тази статуя? Чух тук нещо. Шива, точно така, познахте. Това е бог Шива от Индия, втори век. Интересното е, че има доста такива многоръки богове и сега ще ви покажа някои други такива. Това е Натараджа от Бали, 10 век. И следва Вузундхара, ако го произнасям правилно, от Непал от 12 век. Това си е съвсем нормален понеделник в офиса в 21 век. В смисъл, просто трябва да свършите десетки неща и ако имате 6 ръце, би било чудесно. За съжаление, често се случва така, че да имаме максимум 2 ръце. Така че продължавам нататък с това как да използваме тези 2 ръце и най-вече ума си по възможно най-добрия начин. Ще продължа с една картинка, която завладя интернет навсякъде по света. Може би сте я виждали всички. Смеете се, значи сте я получавали най-вероятно в офисния фън. Имаме тук една редица менеджер продажби, маркетинг менеджер и всякакви други менеджери. И бай Иван, който копа. Всички останали го гледат. Сега обаче ще ви разкрия една истина от една, така да се каже, паралелна реалност. Скритата истина е, че бай Иван е шефа на всички. Да, бай Иван е шефа на маркетинг менеджера, на менеджер продажби и всички останали менеджери, които го гледат. И причината бай Иван да копа сам е просто, че няма доверие. Всъщност, бай Иван е готин пич. Той е умен, красив, талантлив, има собствена фирма, работи много, печели добре, обаче в прогреса на цялото това нещо работата му става все повече и повече. Съответно, бай Иван трябва да делегира, каквото и да означава това. И какво може да означава? Видях си два любими български речника, синонимен и тълковен, където за делегиран пише следното. Изпращам като делегат. Има уточнение за делегиран права, упълномощавам и синонимите са изпращам, пращам, упълномощавам, овластявам, което на мен, общо взето, не ми даде ясна представа какво е точно и делегирам. За щастие има един чудесен друг източник на информация и този източник на информация го знаете всички, Уикипедия. Там в превод от английски делегирането, известно още като депутация, прехвърляне на правомащия и отговорност върху друго лице, обикновено от менеджер към подчинен, за извършване на специфични дейности. Съответно, ако правилно извършим делегирането, можем да получим от него поне три неща. Първо, да ни спести пари и време. Второ, да ни помогне в изграждането на нашите или чуждите умения. И трето, да мотивира хората. Тук е мястото да направя една разлика между ябълките и портокалите, така да се каже. Да възлагате задачи, това означава просто хората да не седят с кръстени ръце и да имат работа. Да делегирате задачи обаче означава да дадете част от вашата работа на подчинените си, заедно с нужния авторитет, контрол и ресурси. И тук идва първия въпрос, кога да делегираме? Кога бихте делегирали? Еми, когато работата е твърде много, за да я свършим сами добре и в срок, когато някой друг би могъл да свърши работата доста по-добре от нас, когато искаме да използваме задачата, за да мотивираме някого,
Или пък, ако и двамата, просто ще сме по-щастливи, ако си разменим задачата. Има и още един вариант. Много сме ядосани в дадения момент, примерно за да свършим точно тая работа и е по-добре да я свърши някой друг. И още една изконна истина. Всички делегираме. Да се върнем на Бай Ван, примерно. Ами, Бай Ван, някой му е направил прическата, т.е. той би могъл да се пострижа сам, обаче е делегирал на фризьор. Същото е направил примерно и с пломбата на кътника, защото за болекара най-вероятно ще направи пломбата на кътника му доста по-добре, отколкото и Бай Ван би си е направил сам. Ако вземем мобилния телефон, примерно, вече чухме от лекцията на Цецо, предполагам, че там нещата са доста подобни. Делегираме задачи на някой да ни направи корпуса на този мобилен телефон, антената, платките, да ги свърже, да му създаде нужния софтуер. Съответно, Бай Ван си делегирал и дизайна на дрехите, които носи, и зашиването на скъсания панталон, и какво ли не. Така, тук има доста млади хора в залата, обаче вярвам, че всички сте виждали ето това нещо по света и у нас. Искам да ви разкажа съвсем накратко за някои неща, които се случват по отношение на делегирането по света и у нас. И за целта направих една анкета сред приятелите ми IT-та, като ги питах кои са топ 5 държавите, с които работите в вашата работа. И в топ 5, както виждате от картата, попаднаха САЩ, Великобритания, Германия, Израел и Индия. Съответно, разполагам с едно много хубаво тулче, което за съжаление обаче е платено. Нарича се Cultural Navigator, където можете да видите спецификите на всяка една държава и особеностите, с които действат. Естествено, дисклеймъра е, че информацията е доста генерализирана, т.е. в един момент вие може, примерно, да пише нещо за дадения човек, обаче, въпреки че е представител на съответната нация, да не бъде въобще вярно. И така, за всяка от държавите, съвсем набързо да ви разкажа за какво става въпрос. Започваме от САЩ, така да се каже родината на делегирането. Там менеджерите обичат да делегират и обикновено го правят с цел по-добра ефективност, а не с цел мотивация на служителите. И служителите очакват съответно насоки, крайна цел, ясни инструкции как да се свършат задачата, свобода и въобще не се притесняват да предизвикат шефа си, ако имат идея как да направят нещата по-добре или по-ефективно. В Великобритания не е точно така. Поради исторически причини хората са прекалено чувствителни към директни задачи и заповеди. Използва се делегирането както за ефективност, така и за мотивация. И даването на авторитет заедно с задачата често е проблем. Прокрадва се и едно разделение ние менеджерите и те екипа. И освен това делегирането често е към целия екип вместо към конкретен човек. Какво можем да кажем за германците? Германците по принцип са си ефективни, така че с делегиране се занимават по принцип предимно с мотивационна цел. Съответно, тази мотивация я правят като дават не чак толкова важна задача. Обикновено колкото е по-важна задачата, толкова по-рядко се делегира. И напомненията и проверките от менеджера се приемат като знак на недоверие. Съответно, всяка една от задачите се разбива до най-малкия детайл, до най-малката подробност, но е абсолютно недопустимо, след като ви делегирате задачата, да не поемете цялата ваша отговорност там и да не я предоставите напълно завършена, дори ако ви е отнело повече време от планирането. Така, за Израел, извинявам се, Израел там се делегира с цел мотивация и ефективност. Служителите обичат свобода, искат да видят голямата картинка, компонентите, как са свързани отделните компоненти и дайте им възможност за свобода, иновации, импровизации и ако може да няма и крайен срок, всичко ще бъде перфектно. Така, колкото до Индия, там се делегира естествено с цел по-добра ефективност. Не винаги шефа дава информация защо трябва да се свърши задачата и не очаквайте, ако не дадете тази информация, служителите да ви питат. Те ще следват инструкциите by the book, буква по буква. Съответно, много рядко се отклоняват от точните инструкции, защото ако го направят, трябва да имат много-много валидна причина за това. И тъй като избягват конфронтацията, не очаквайте от тях да споделят своите идеи, независимо колко са добри. И
Нека да видим и родната картинка в България. Първо, не се делегират важни задачи обикновено. Менеджера се опитва да свърши всичко сам, както си спомняте от случая с Байван. Служителите обичат ясни и точни инструкции, обаче рядко им се дават. Тия инструкции се следят, докато се следят, се спазват. В момента, в който престанете да ги следите, обикновено спират и да се спазват инструкциите. Служителите предпочитат да се придържат към това, което пише в длъжностната им характеристика, и повечето от тях са убедени, че ще свършат по-добре работата от шефа си, но в същото време избягват да поемат отговорност и да взимат решения. И това е една от причините, поради които Байван просто не иска да делегира. Той е чувал поговорката за вълка, че на вълка затова му е дебел врата, защото сам си върши работата, и съответно си я следва стриктно. Е, да, ама не. Това горе е една картинка на един фотограф, мисля, че е от Миннесота, който изследва живота на вълците. И в случая тук женската вълчица пази именно врата на вълка. В смисъл, такъв белия вълк да не ухапе нейния партньор. Така че от време на време е много хубаво да имате някой, който да ви пази врата, дори и да сте вълк. И това е добре да го знаем, тъй като по света има хиляди хора като Байван. Всъщност, дори съм ви извадил топ 10 причини защо хората не делегират задачи и защо не искат да го правят. Та, причина номер едно, смятаме, че човекът е абсолютно некомпетентен и няма да се справи с задачата. Причина номер две, просто не му вярвате. Причина номер три, не искате да му дадете определен ресурс, например, за да свърши работата, той трябва да ви ползва личния автомобил, вие не искате да му го дадете. Причина номер 4, много е ясно, че когато дадете някаква работа, която е непривична за човека по принцип, шанса да оплеска нещата е много голям, а вие нямате време да оправяте грешките му. Съответно, причина номер 5, просто работата ви не може да се раздели на части. Има и такива случаи, когато задачата просто няма как да се раздели. Причина номер 6. Вече сте делегирали твърде много, т.е. човекът е достатъчно натворен, за да поеме нещо ново. Причина номер 7. Лош предишен опит. Осмата причина е, тази задача ви харесва и си я искате за себе си. Доста често се случва. Тя си ви харесва, защо трябва да я давате на някой друг да я прави. Има хора пък, които много обичат да имат контрол над всичко и съответно причина номер 9 е, че делегирайки задача ще изгубят контрол. И причина номер 10, отново чисто човешка, страхувате се, че човекът, на когото делегирате задачата, ще се справи по-добре от вас, той ще обере лаврите, ще ви смени на работното място и така нататък. И сега истинската причина. Истинската причина е, че хората не знаят как. Обаче аз знам как и ще ви дам една страхотна схема. Трябва да запомните само едно нещо. Криско. Криско всъщност е схема. Това означава какво да делегирате, какви ресурси да дадете, избор на човек, синхронизиране, контрол и оценка на делегираната задача. Та, нека да започнем с това какво да делегирате. И искам да направя една игра с публиката. Извадете всеки кой каквото има под ръка, телефони, лаптоп, лист с хартия и си запишете всички задачи, които имате да правите до края на месеца. Важно е да го направим, за да видите какъв е принцип. Така че имате минута и половина да си направите един бърз списък с всичките ви задачки до края на месеца. Включително в службата, в семейството, регулярни задачи, примерно като плащания на сметки, срещи с клиенти също така, телефонни обаждания, които сте отлагали дълго време или пък трябва да направите спешно. Една минутка още да напишете всичко това. Да, запишете си задачите. Хубаво е да имате списък от 10 на 15 поне.
за да изберем после какво да ги правим. Добре, виждам, че има още хора, които пишат. А имате и още 20 секунди да си запишете задачите, които имате да правите до края на месеца. Коледа наближава. Там също ще има различни неща. Края на годината наближава. Може да се подготвите по-отрано. Така. Добре, вие може да продължавате да си пишете задачки. Аз през това време ще обясня какво правя. Правя една координатна система. В координатната система по едната ос пиша маловажна, важна задача, по другата ос пиша спешна и неспешна. Съответно, разделяме всички задачи в 4 категории. А, Б, С и Д. Така, в А категория попадат така наречените спешни и важни задачи или гасение на различни пожари, които са възникнали във вашата работа. Б категория е по-скоро така наречения quality time или продуктивните дейности, които имате, изграждане на взаимоотношения с крайни клиенти, изграждане на процеси. Категория С са не толкова важни, но пък спешни задачи, разсейващи дейности, където влизат всякакви обаждания, примерно регулярни мейли, изготвяния на репорти. И де са така наречените губещи време, примерно да си видите какво ново се случва в новинарски сайт, във Фейсбук, съответно да проверите примерно анкетата от партито за Хелоуин и всякакви такива неща. Та, давам ви още 30 секунди да си приоритизирате задачите от списъка с А, Б, С и Д. Съответно, пак казвам, А са спешните и важни, Б са важни, но не толкова спешни, С са спешни, но не толкова важни и Д са нито важни, нито спешни. Така. Всичко, което трябва да направите, е просто до всяка една задача в списъка да отбележите А, Б, С или Д. Добре. Сега, ето ги А, Б, С и Д. Написали сте ги в списъка. Искам да ви попитам, колко от вас смятат, че задачи от тип А са подходящи за делегиране? Добре, двама души, трима. Окей. Задача от тип Б. Доста повече, чудесно. Задачи С. Кой смята, че са подходящи за делегиране? Добре. А задачи Д? Чудесно. И е време за верния отговор. Това, което трябва да правим, е да делегираме задачи от тип Б и С. Защо не А? Има ли някоя идея? Аз ще повторя, ако ви чуя. Добре. Добре. Да, близко сте много до истината. Това са задачи от категория гасене на пожари. Тук нещата са важни и ако човека ги оплеска, първо сериозно ще бъде щетата и второ, вие няма да имате време да я оправите. Докато това не е така с задачи от тип Б и С. Всъщност, задачите А обикновено са или подценявани С-та, или дълго отлагани Б-та. При задачите от Б давате важна задача и имате време, ако човека я огелпи, да го поправите. При задачи от тип С всъщност нямате време, обаче пък човека ви разтварва от някаква спешна задача и знаете, че дори да сбърка, няма да е чак такъв проблем. А защо да не даваме задача от тип Д? Добре.
чух, те не са за никого, никой не трябва да ги прави, по възможност трябва да ги минимизираме наистина. Понякога обаче е невъзможно да го направим, но най-малкото те са супер демотивиращи за хора, на които искате да делегирате. Примерно, ако трябва да си измия колата, ще отида и ще помоля човека, просто като приятелска услуга, моля ти се, нямам време, върви, ако можеш да ми измиеш колата, но в никакъв случай не бих го направил от позицията, нали, на това, че аз съм му шеф. Това е причината да не делегираме и задачи от тип D. Съответно, втората част от схемата Криско са така наречените ресурси. Всяка една ваша задача си има три компонента. Едното е авторитет, с който да я свършите, т.е. от името на, примерно, аз се занимавам с тестване на софтуер и ги правя от името на менеджер тестване на софтуер. Съответно, имате отговорност, която на английски е две думи, Responsibility и Accountability. На български най-близкото, което намерих като превод, беше отчетност. Каква е разликата между отговорността в ляво и отговорността в дясно? Едното ви е пряка отговорност да се свършите задачата, докато така наречената отчетност, която съм написал тук, означава, че каквото и да стане на вас, ще ви се нашлока канчето, т.е. носите едва ли не наказателна отговорност или виновност, да го кажем така. Мисля, че от този слайд ще стане по-ясно. Когато разделяте задачата си, първо трябва да дадете идеален триъгълник, така да се каже, на човека, за да може от своя страна, ако е нужно, примерно и той да делегира. Съответно, трябва да дадете част от авторитета си, за да свърши работата. Това може да бъде примерно. В момента аз, както разбрахте, твитя за OpenFest и се наложи Яна да ми даде паролата, нали, за твитъра на OpenFest. Съответно, отговорността си я споделят. В смисъл такъв, Яна ще е виновна, примерно ако напиша някаква глупост в OpenFest, в твита, но и аз ще съм виновен самия. Обаче отчетността си остава изцяло ваша. Тоест Яна, като ми е делегирала на мен тази задача, съответно тя си остава изцяло отговорна и на нея ще и нашлёкат канчето като представител, нали, в OpenFest, че примерно е написана някаква глупост. И избор на човек. Последна игра с публиката в две части. Първо, избирате се някой от задачите, която вие си решите, която сте маркирали с B и C и смятате, че е подходяща за делегиране. И второ, трябва да направите списък с 5 души, които биха могли да я свършат. Може да са ваши колеги, подчинени, семейство. 30 секунди да си направите един бърз списък от 5 души. Мисля, че няма нужда от повече. Които смятате, че са подходящи да ви свършат тази задача, която сте избрали за делегиране. Може би най-добрият вариант, без да ви насочвам към нещо определено, е наистина да е някоя служебна задача и ако имате подчинени колеги, да ги включите в списъка. Но не е задължително. Може да е нещо от семейството, може да е някакъв личен ангажимент. Вие си преценявате. Така. Стигаме до момента, в който имаме задача и имаме някакви потенциални хора, които трябва да я свършат. Кой е правилният човек? На първо място това е такъв, който е знаещ, талантлив и със свободно време. Ако имаме такъв човек в списъка, той е човек. Толкова. Какво правим, ако нямаме такъв човек в списъка? Еми, търсим знаещ, талантлив и без свободно време. И можем да предложим, например, бартер. Тоест, ако ти свършиш тази задача, аз мога да ти помогна с еди коя си. Какво правим, ако нямаме и такъв човек? Ами, намираме човек, който учи бързо, талантлив е и има свободно време. Ами, ако нямаме и такъв, намираме учещ бързо, талантлив и без свободно време. Тоест, пак може да направим бартер. Какво правим и ако нямаме и такъв? Спираме до тук. Значи нямаме подходящ човек да делегираме задачата и съответно не я делегираме. Но се надяваме, че имаме хора, които са в първите четири категории.
Тоест, приключваме играта с публиката до момента, а вие трябва да сте си избрали задача за делегиране и човек на когото да я делегирате. Съответно, синхронизирането. Аз съм си избрал една задача да се прекопае лозето. Съответно, трябваме някаква предварителна подготовка. Първото нещо, което трябва да направя е да си изясня какъв е мой интерес. Мой интерес е накрая да получа хубаво грозде. А всички знаем, че за да имаш хубаво грозде, трябва лозето ти да е прекопан. Съответно, една от моите ясни цели е лозето да е прекопан. Втората ми важна цел е човека да не осече лозите, а само плевелите. Съответно, трябва да си представя какво е да съм в неговите обувки, защото не всеки ще дойде и с надраго сърце ще ми свърши работата. Трябва да е нещо, което би го накарал да си хареса тази работа, да го мотивира и да има нещо, което да получи накрая. Съответно, трябва да се отворим предварително за нови неочаквани идеи. Защото ако делегираме правилно, такива нови неочаквани идеи ще се появят. И разбира се, едно нещо, което доста често се случва, фокусираме върху проблемите и забравяме каква е крайната ни цел. Така че трябва да се фокусираме върху решенията, а не върху проблемите. Самия разговор може да премине под знака на 4-те П. 4-те П са проект, план, проблеми и подкрепа. Проект. Започваме с описание на целта и задачата. Защо е важно, защо те избрах? Ами защото нашата винарна е семейна, да кажем. Имаме 20 декара лозов масив от много рядък сорт грозде, който се произвежда единствено в България. И за мен е много важно да извлечем максимална продукция и гроздето ни да е възможно най-качествено и най-сладко. А лозето не иска молитва, иска мутика. Защо избрах точно теб? Защото смятам, че ти като IT специалист имаш най-добри познания по лозарство и агрономия и съответно трябва ти да копаеш лозето, защото вярвам в теб и считам, че ти си човека, който трябва да свърши тази работа. Забелязахте ли нещо? Не е добре да булшитвате. Хубаво е наистина да изберете човека и с две думи да му кажете защо наистина сте го избрали, защо смятате, че е правилният човек. Дори истинската причина да, да няма кой друг в дадения момент, примерно, по-добре му го кажете така, обаче му дайте възможност да разбере, че той е избран поради простата причина, че няма кой друг, но пък смятате, че това би го мотивирало, би му дало някакви нови знания, умения и така нататък. И го питайте как ще постигне целта си. Хората, които са чували думата коучинг, знаят за какво става въпрос. Това е насочване към правилната цел посредством въпроси. Тоест, вие не давате готово решение, а задавате въпроси, с които човека сам да стигне до това, което иска. Съответно, задавате му въпросите и слушате много внимателно. След малко ще спомена за какво става въпрос. И естествено, с насочващи въпроси, питате какви проблеми би могъл да срещне. Да речем, лоза се копае доста трудно в мокро време, когато вали дъжд. Може да е скалиста почвата. Съответно, кое би изискало повече време и би го спряло или забавило изцяло? И каква подкрепа ще му трябва? Ще му трябва ли трактор? Ще му трябват ли още 5 души, които да му помагат, за да го прекопае това лозе? Какво ли иска лично от мен, както и какво иска от трети лица? И най-важното, докато разговаряте, трябва да слушате внимателно. Ама наистина. В смисъл, забравяте какво е времето навън, бленето през прозореца, гледате човека в очите, слушате и не го прекъсвате. Аз лично имам проблем с непрекъсването, особено на хора, които като почват да говорят и става време за да си ходим. Съответно, добро решение е да си водите записки с въпросите, които искате да зададете и после да ги изстреляте, когато човека спре. Но слушайте. Задавайте отворени въпроси с К. Това са кога, как, какво, къде. Не им давайте готови решения от рода на аз знам, че лозето се копае най-добре с мутика, така че взимай мутиката и отивай да копаш. Защото, както казахме, почвата може да е скалиста и да е по-добре с кирка. Съответно, добре е да приемате чуждите идеи безусловно и да задавате още въпроси.
И мислете за алтернативи с фокус в към крайната цел. Човека може да ми каже, че изобщо няма нужда да се копа лозето. В крайна сметка аз искам да получа хубаво грозде, което бих могъл да го купя от съседа, бих могъл примерно само да го напръскам. Има десетки варианти. И накрая, след като проведете този разговор, се опитайте да обобщите, така да се каже, задачата, как точно той ще се постигне целта, в какъв срок, с какви резултати. И ако е нужно, разбийте задачата на milestones. Това обикновено става, нали, когато задачата е по-голяма. Тоест, кога вие да го питате докъде е докарал нещата и дали има нужда от нещо, като помагаш човек. И най-добре запишете всичко това черно на бяло, за да се знае. Съответно, стигаме до контрола. За контрола имам един единствен слайд, който е ето тази картинка. Това, не знам колко добре се вижда, е реклама на Hansa Park, които печелят награда за маркетинг и реклама с тая идея. Слагат билборди на всеки 50 метра. Are we there yet? Are we there yet? Are we there yet? Аз имах един такъв шеф, между другото. Сядах да кодя и той на всеки 5 минути идваше и само. Какво стана? Докъде стигна? И аз вече съм забравил всичко. Издържах една седмица в тази фирма. Съответно, когато контролирате прекалено често какво се случва, човека има усещането, че му нямате достатъчно доверие. Ако го правите прекалено рядко, пък наистина ще изгубите контрол. Затова може би е добре още в първоначалния разговор, както казах, да сетнете майлстоуни и да се разберете с човека кога ще проверите кое, докъде е докарано, какви са метриките. Може да използвате това, което много фирми ползват и наричат SMART, което беше Specific, Measurable и така нататък. Другото, което може да направите е, ако задачата е по-простичка, просто да се разберете малко след започването на задачата, посредата на задачата и малко преди края да видите до къде са стигнали нещата. И последното нещо – оценка. Ако имате някакви метрики, много лесно ще можете да оцените как е направена задачата. Обикновено дори и да нямате, можете поне да направите едно нещо. Работата е свършена добре или работата не е свършена добре. Ако работата е свършена добре, първото нещо е благодарете. И за да не се изтърква тая благодарност, е добре да посочите 2-3 конкретни неща, с които човека се е справил чудесно. Примерно, много сте се впечатлили как бързо се е научил да различава картофите от копривата между лозите и много се радвате, че не ги е отсякал. Много ви е харесала идеята, че е избрал да копа с кирка вместо мотика, което му е повишило работата десетки пъти. Не е нужно да е нещо префърцунено. За мен колкото по-искрено и близко до истината, толкова по-добре. Така че посочете наистина тези конкретни неща. Обаче, какво да правим, ако работата не е свършена добре? Ако работата не е свършена добре, първо трябва да не отлагаме критиката. Критика, която е поднесена след един месец, не е никаква критика, защото човек е забравил вече какво е направил. Но има едно но. Трябва да сте спокойни. Обикновено, ако някой не си е свършил работата, може да побеснеете. И тогава е добре да седнете, както се казва, да пиете вода, да се успокоите, да дишате. И в момента, в който се чувствате спокойни, да отидете и да поговорите с човека. Говорите от първо лице единствено число. Вие смятате така. Той може да не се съгласи с вас, но вие смятате, че той не се е справил добре с работата. Естествено, ако можете да подкрепите това с данни и факти, би било чудесно, но е важно да го направите директно to the point. Поднасянето на смесен фидбек не е добра идея. Ще ви дам пример. Ами, как да ти кажа, сега имаме има само 2 кг грозде от тия 20 декара, което все пак е нещо, обаче би могло да бъде по-добре, тъй като все пак можеш да не изсичаш тия неща, които са 95% от продукцията, но все пак се радвам, че имаш 5% от продукцията. Това е смесен фидбек, който обърква човека. Така че говорете конкретно, но в крайна сметка питайте го какви са били причините, поговорете какво би могло да се подобри напред и завършете позитивно с вяра, че следващия път нещата ще станат по-добре. Съответно, за делегирането от мен
до тук. Преди да приключим обаче, за тези, на които им е станала интересна темата, една книжка на Робърт Хелър от серията Essential Managers. Те са реално няколко книжки, както виждате отдолу. И всичките са хубави. В случая говоря за делегиране, така че книжката е How to Delegate. Тя е само 72 странички и има картинки, което е хубаво. Така че ви я препоръчвам. Ами, благодаря за вниманието. Сега е момента да си зададете въпросите. Да, може да използвате микрофона на колегата, както и двата в центъра на залата. Дамян задава въпрос. Какво и на кого делегира в приправяне на тази презентация? Така. Ами, съвсем честно, доста от нещата в офис трябваше да ги делегирам, докато правих тази презентация, за да мога да я подготвя добре. Други въпроси? Там има един въпрос, Силвия. И аз имам въпрос. Ако не сме добри в делегирането, може ли да се научим и него да го делегираме? Тоест, да делегираме ангажимента си, да делегираме. Ами, можеш, но ако ти не си добър в делегирането, тогава няма да делегираш правилно ангажимента си, да делегираш, откъдето нещата най-вероятно ще се развалят. Истината е, че никой не се е научил роден да делегира или да управлява хора и най-добрият начин е да го направиш на практика. Естествено, някой трябва да ти даде този шанс и да работиш с хора, от които да се учиш, съответно. За делегирането специално смятам, че наистина е добре просто да си имаш правилата и можеш да го упражниш, примерно, с някои колеги, реално просто знаеки всички, че го правите с тренировъчна цел, да се делегирате един на друг по една задача и всеки след това да посочи грешките на другия, съответно, къде смята, че би могъл да се представи по-добре, къде не му стана ясна дадената задача и така нататък. Добре, Силвина? Аз се идентифицирах като една от задачите за делегиране, нали, по-обща задача, но управление на даден проект, който съдържа множество по-малки задачи. Можем ли такова нещо да делегираме? Така, управлението на даден проект е доста обща задача. Естествено, че можеш. Въпросът първия би бил А, Б, С или Д ти е тази задача? Б. Тоест, можеш, разбира се, в този случай просто трябва да менторваш човек, който извършва дадената дейност като управление на проекти и да контролираш нещата докъде са станали. Съответно, щом е Б, това означава, че задачата е много важна, но в същото време, ако той обърка нещо, ти имаш достатъчно време, за да поправиш грешката му. И трябва да разбираш на време. Един добър инструмент е, примерно, да се, ако нямате възможност постоянно да сте един до друг, да си правите регулярни срещи или пък просто да искаш някакви репорти, които човека да ти праща, докъде е стигнал с проекта, какви проблеми има. Scrum Approach е доста добър в това отношение, нали, с третия му въпрос, какво правих вчера, какво ще правя днес и имам ли някакви проблеми. Добре, други въпроси? Аз искам да те попитам, какво мислиш, кога трябва да почнем? Защото по наблюдения смятам, че доста често се случва в офиса да почнем да се учим да делегираме. Примерно в образованието, в училищата, изключително много се залага на това самостоятелната работа. Реално липсват големите проекти, екипа и учениците си разделят. Ами, трудно е, защото в класа, нали, всички сте равни, както се казва. Там няма някаква ясно изградена йерархия. Трудно е да говориш и за флат екипи и такива неща на хората в училище, но пък от друга страна смятам, че би могло да се направи някаква ролева игра, където всеки ученик влиза в дадената роля и да се направят нещата. И съм много за да се вкарат подобни теми в образованието. Дори не само делегиране, в смисъл всичко, което е от тези книжки, което е управление на екипи, как да си управляваш времето, как да общуваш с хората, как да мислиш стратегически. Всички това са доста интересни теми, които биха могли да се включат, но
не ги решавам тези неща аз. Окей ли е да делегираме задачи на равни хора като нас, не на подчинени? Абсолютно окей. Въпросът е дали те са окей с това. Първо. Второ, тук работи доста добре техниката на бартера. Примерно, ако ти имаш задача А, другия човек има задача Б, обаче ти ще си щастлив много да свършиш задача Б, а пък той ще бъде много щастлив да свърши А. Аз не виждам причина да не си я размените. Само да попитам нещо. Да? До кога? Доколко трябва да се делегира? Как да видим границата? Как да усетим границата? До кога и какво трябва да делегираме? Да не се получи в един момент, че ние сме делегирали толкова много, че следенето на изпълнението на задачите отнема повече време, отколкото ние бихме реализирали като специалист и човек вършил това нещо до този момент. Абсолютно валиден поинт е, ако си спомнеш, едната от причините, които изтъкнах, беше именно, че си делегирал прекалено много. Как да преценим границата? Най-добрият вариант, обикновено човек знае какво на кого е делегирал, като седне с дадения човек. Първо, трябва да се отговори, разбира се, на себе си, аз мога ли да ги контролирам всички тия хора с изпълнението на делегираните им задачи. И след това, като седне с дадения човек, съответно да му зададе ясно въпроса. Примерно, аз съм ти делегирал вече 5 неща, над които ти работиш. Сигурен ли си, че можеш да поемеш 6-то? И в отговор на колегата, който попита кога трябва да започнем, реално, ако щете, както искате, реагирайте, компютърните игри са нещо, в което ти делегираш. В смисъл, има един, който ръководи играта, ако е отборна, и такива, които изпълняват малките функции, които съм ги дал. Затова, може би, един момент такъв, че децата наистина трябва да поиграят малко. Преди в училище. А в училище трябва да натрупат знанията, за да могат да се справят с дадените проблеми. Може би. Да, абсолютно съм съгласен. Все пак доста хора в залата са играли Counter-Strike, примерно, или StarCraft, така че там е ясно, че има разпределение на роли и делегиране на задължения. Добре. Тук има един въпрос. Да. Какви са вашите наблюдения? Колко процента в процъфтяващата лозарова индустрия предлагат този подход? И може би има фирми, организации, структури, иерархи, които той даже е противопоказан. Не го виждаме то. Добре, аз ще повторя въпроса, защото не се чу добре на микрофона. Колко процента от фирмите в България прилагат този подход? И втората част само не чух наистина. Има някакви структури, иерархии, където е противопоказан. И има структури и иерархии, където е противопоказан. Добре. Първото нещо, което аз бих приел като въпрос е не колко фирми, а колко хора. Защото вярвам в това, че всеки един менеджер би трябвало да си има абсолютно индивидуален подход в начина, по който го прави. Факт е, че в България не се прави достатъчно. Не мога да дам точно число като проценти, но със сигурност не се прави достатъчно. И така си пише и в сайтове като Cultural Navigator за правене на бизнес. Това е причината да съм тук в тази зала и да подхвана темата за делегирането. Няма как в рамките на половин час въобще да я изчерпим, но ще се радвам, ако повече хора, които в крайна сметка всички тук почти сте в IT бизнеса, така че това е нещо, което може да го прилагате както в офиса, така и в живота. Съветвам ви и да си създадете деца, и при децата е доста интересно да делегираш. Нямам снимков материал да ви покажа от едно готвене какво се получи делегирано, но може да си представите всички. Какви структури и иерархии в някои фирми биха попречили на делегирането? Аз честно казвам, не се сещам за така. В смисъл, вярвам, че би могло да се случи във всякаква иерархия. Стига хората, които са до вас и на които делегирате, да са наясно с това, защо се случва даденото нещо, защо го правите и какво ще спечелят те от това. Добре? Как сме с времето? Да. Добре. Време за обяд. Има нещо, което на мен ми делегираха.
Така, първо една молба. Бъдете тук в 2:30, но не с храни и напитки. Имаме молба от нашите домакини да не се влиза с кафе, напитки, храни в залата. Съответно, обедната почивка вече е започнала и е до 2:30 и имаме 10% отстъпка в този списък с заведения, който го виждате на екрана. За целта трябва да си покажете ето тези сини хубави гривнички. Те са ви пропуски за автър партито, така че си ги пазете. Може да твитите с хештаг OpenFest2016 и заведенията списъка, освен че го има на екрана, това беше преди да започне презентацията ми, по принцип се обновява този списък, най-актуалния може да го видите на изхода на Magic Board-овете. Та, благодаря ви. Да благодарим на Пешо.